Кирил Василев, провинции, издателство Small Station Press. Казва какво тогава. Какво тогава? Нищо. Нищо съществено. Не можем да не мислим за нищото след нищото. Нито да забравим детството, когато побеждавахме света с няколко думи. Изгубихме Бог. Решихме, че светът е абсурден, нечовешки. Героично се бунтувахме срещу това. Но ето, че Вселената днес изглежда твърде човешка. Изглежда човешка. Твърде човешка. Безпомощна и смъртна като нас. Ако Хераклит беше наш съвременник, щеше да каже: човекът живее смъртта на Вселената. Време е да се учим на състрадание към Слънцето, съзвездията, черните дупки.